лятото погледни през балкона и празнувай пред сградата на общината с тържествен ритуал бе издигнато знамето на Казанлък. Негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан в съслужие с казанлъжки свещеници отслужи водосвет за благоденствието на Казанлък. Всички тези, които сме днес събрани да бъдем живи, здрави, да бъдем благословени и винаги да помним нашето свято родно място. Бъдете живи, здрави за много ти благодатни години. Пред музея на розата в парк Розариум бе разгърнато цветно пано от 72 000 рози, колкото е и броят на жителите на общината. Паното е своеобразен поздрав по повод празника на Казанлък. Розата бе изобразена от свежо набран розов цвят от долината на розите, за да усетят посетителите аромата на уникалната роза Дамасцена, издигната в култ и в онлайн събитията от програмата на празници на розата 2020, които тази година се провеждат за 117 път. Претендентките за короната на царица Роза също поднесоха своя поздрав по повод празника на Казанлък. Пуснаха в небето стотици цветни балони. Десетки хиляди знамена на Казанлък подари общината по повод празниците. Много от жителите на градовете и селата откликнаха на призива на кмета Галина Стоянова и украсиха домовете си с символа на Казанлък.